или в някой друг център, където е. За Cisco ли? Да, искам да си обясна така самата дейност вашата. Нали ти казаха, една компания примерно си построи сграда, иска много рутери и глупости и влиза в сайта cisco.com, там си прави поръчката и поръчва точно какви неща иска. И примерно за $200 000 поръчва разни работи. Обаче е допуснал, забравил да напише адреса на доставка или нещо от сорта. И този проблем се появява при нас, при който ние трябва да звънем на клиента, после трябва да звънем на фабриката, там на логистиката, да им кажем кой е адреса и примерно ние оправяме проблема. Но това не е само първоначално при заявките, доколкото разбирам и при самата поддръжка на техниката и на софтуера. Ако се развали даден рутер, не сме ние отговорните. Не сте вие отговорните, не сме ние отговорните, но ние трябва да свържем клиента с отговорните в Cisco. А отговорника кой е? Друг отдел в Cisco. Пак тук? Не в България. Не в България. В Португалия. Технически център се казва. Да. Вие само поддържате връзката между клиенти и отделните отдели на Cisco. Клиентите, да. Примерно клиент вика, къде ми поръчката, трябваше да стигне преди 3 дни в къщата там, в офиса. Какво поръчане? Клиента примерно вика, имаме поръчка, която трябваше да стигне преди 3 дни. Къде е? Още няма. Направо. И ние трябва да свържем с логистиката, да ги питаме, какво става с тази поръчка, трябваше преди 3 дни. И те казват, има технически проблем, кажете на клиента еди какво си и така. Виждаш ли? Така. Виж как са разкопали тук. Тук ще правят разширението от това, което отдавна трябваше да почнат. Като го направят, ще бъде добре. И за нас. Тук какво правиш? Снимаш ли? Защото после в един форум си ги показваме тия работи. Какво правите? В един форум си качваме такива клипчета, снимки, да се е интересно. И колко пъти ни е качвало и неща, които се строи Това дали го откриха Баумакса? Има коли гледан. Ти си ще провери. Тук ще има пробив и към Люлин. Да. От Тодор Александров. Бригата строителната площадка. Ей, гледва. Тръба как ми трябва. Кажи му, че е сбъркал пътя. Кажи, я не последите тук, ще вземе 50 лева. Направо да я сложи отгоре върху колата и я кара. Тук ще има някакво колело. И тук пробива към Люлин. Леко. Усилено работят тук по разширението. Да, но го направят лятото. Тук ще се преустроява наляво, нали? В насрещното направо. В насрещното е. Следващия светофар. Тук каква детелина ще правят? Детелина дали ще правят?
Огромно. Да, ама е доста странно. Става въпрос на 2 нива. На 3 нива, това ще е първото кръстовище. Второто в България на 3 нива. Това на степен или около? Как 3, бе? Те трябва да копаят и отдолу тогава. Не знам. Това горната част как се дърпа? Кое? На